Реставрацията и консервацията на 28-тонния бронзов лъв на паметника на свободата на връх Шипка започна. Средствата за ремонта в размер на 111 000 лева са дарени от голяма хранителна верига и от граждани. През периода на ремонт за посещение ще бъде отворена косницата, но в случай на необходимост са възможни ограничения на достъпа до монумента. Реставрацията на емблематичния паметник включва цялостно почистване на бронзовата фигура на лъва, фугиране и обработка на носещата конструкция против корозия. Лъвът е конструктивно здрав, но въпреки всичко, предвид тежките метеорологични условия, на които е изложен той, би било добре да се направи една консервационно-реставрационна намеса, която да заздрави състоянието му и, разбира се, да му даде добър външен изглед, тъй като и сега се вижда, че фугиращата смес, която е използвана при последната консервация и реставрация, изпъква с по-белия си цвят на фона на общата фигура и много хора от тук вадят заключението, че едва ли не фигурата по един или друг начин е компрометирана и се разпада. Няма такова нещо. През 60-те години на миналия век на най-възловите и паметни места в Националния парк музей са поставени 14 бронзови плочи с строфи от стихотворението „Опълченците на Шипка“. Повечето от тях са откраднати преди десетилетия, като сега ще бъдат заменени с каменни. Плочите ще бъдат изработени от възпитаниците на единственото у нас каменоделно училище в село Конино. В момента се изработва този графичен проект и надявам се, че в следващите няколко седмици целият проект, цялата документация ще бъде внесена в Националния институт за недвижимо културно наследство за съгласуване, след което ще се пристъпи при успешното съгласуване към фактическото изработване на плочите и техния монтаж. Паметника на Шипка е място за чести посещения от наши сънародници и от много чужденци, които се вълнуват от историята ни. Искам да науча малките на нещо, което да следват сега в живота си. И от малки да знаят за българската история и за всичко свързано с нашите предци. Много ми харесва. Да, най-редовно ходим на паметника на Шипка със семейството си. Дава ми сила, възход, просто зарежда ми с енергия. Голям паметник е за България. Голяма история е там. Голяма история. Целият покрив е направен от оловото на куршумите. Дейностите по реставрацията трябва да приключат до началото на септември.